да бъдем равни с другите европейски народи, зависи от нашите задружни усилия. Това ни завеща апостола на свободата Васил Левски. Добър ден, силна България! Добър ден! Добър ден, синя България! И успелите и закъсалите народи често си блъскат главата в стената с питане на въпроса кой и как ще се впусне в поредното политическо надпреварване и кой ще успее да спечели сърцата на хората. Въпросът наистина е много труден и сложен днес, но трябва да си зададем няколко допълнителни въпроса. Първият въпрос е: кое е онова лекарство, което ще успее да помогне на нашето общество, затънало в противоречия, суматохи, затънало в междуособици и съсловни гордости и предразсъдъци, за да намерим онази действена рецепта, с която да успеем да извадим адекватни, успешни и нормални решения за бъдещето на България? Кои ще са онези хора, които ще ни изведат от кризите, от политическите проблеми и от безизходицата? Синя България. Синя България. Какво трябва да направим, че да си осигурим мир и стабилност в Европа и да имаме надежда и сигурност за бъдещето? На кого все пак трябва да повярваме, за да не попадаме в тези циклични, периодични провали, на които ставаме наследници години наред? Време е да спрем да гледаме на Европейския съюз като на второстепенен играч. Време е и ние да приемем, че не сме третостепенен играч в този съюз. Време е да повярваме, че бъдещето на България е в нашите ръце и трябва да направим всичко по силите си да излезем от тази ситуация. Време е да си дадем сметка, че не трябва с лека ръка да възприемаме чужди решения и политики, най-вече европейски политики, които са вкарани в България в 12 без 5. И ние трябва да кажем на всичко това амин и да се съгласим. Защото има много важни приоритети пред България. И ние трябва да се съобразим с всичко това. И е много важно къде отиваме и защо отиваме там. Защото властта е доверие, властта трябва да се защитава от народа, от обществото, от политиците, ако са в правия път, но трябва да се управлява много мъдро и много отговорно. Главната цел на държавата е защитата на националния интерес. Националният интерес проистича от интересите на българите. Това е, което ние искаме. Това е, от което ние се нуждаем. Целите на България. Те са фундамента на националния интерес. Ценностната ни система също е в основата на този интерес. А идеала на България, идеала на стратегически идеал на България е всичко това, което обединява ценностите, идеалите и интересите. Ние трябва да участваме много активно във всички дебати по политики от всяка една част на обществения живот. Защото казват да, българските евродепутати са лицето и дипломацията на България зад граница. Абсолютно вярно. Но нашите национални депутати са тези, които трябва да взимат решение за настоящето, за живота на нашите семейства, за успеха и защитата на нашите деца, за грижата на възрастните хора и за това, което трябва да предстои пред нас, да изковем правилните закони. Закони, които са в защита и услуга на нацията. Необходимо е да упражняваме правото си да планираме, да организираме, да реализираме и да контролираме законодателните и политическите приоритети на България в Европейския съюз. Не можем повече и нямаме сили и търпимост
някой непрекъснато да взема решения вместо нас и да упражнява силов натиск върху желанието да се самоуправляваме. Не можем да коленичим пред избора да живеем достойно. Тук и в Европа трябва да се чувства трезвия и добре аргументиран глас на България, с ясни и конкретни предложения, позиции и решения. Социалният мотор на България и на Европейския съюз е клеясал в неолиберални заклинания. Браво! Ние се нуждаем да живеем достойно и имаме нужда от почтен и пълноценен живот. Движещата сила в България, това са хората. Това са българите, това сте всички вие. Без вас политиките не могат да се случат по най-добрия начин. Ние създаваме репутацията на България. Това е изключително важно. Ние създаваме репутацията на България. Всеки един от нас. А имиджа и образа е това, което ние правим с делата си. Колкото по-добри дела правим, толкова по-голям имидж има българската държава в Европейския съюз и толкова по-достойни и горди сме ние с това, което сме постигнали. Нашите ценности, това са дълг, усилен труд, честност и стремеж да се разчита първо и основно на нашите сили. Имаме нужда от конкретни цели и задачи. Както в родината ни, така и в Европейския съюз, това е нашето сродно семейство. За да се развиваме успешно и да се погрижим за благосъстоянието на обществото ни. Политиката, това е поставяне на цели и трасиране на пъти, по който ще постигнем тези цели. Европа, трябва да знаем, че поставя големи цели. Тя има наистина големи цели, очаква задълбочена реформа и наистина ефективна работа от наша страна в синхронизирани обороти, а не с имитативни и догонващи еквилибристики, каквито България напоследък прилага. Европейския съюз трябва всички да знаем, че не обича да чака. Не чака. А иска включване на целия познавателен капацитет на обществото и на нашите институции в реализиране на позитивната промяна, в големите промени, дългосрочни, не от днес за утре, не след 2 дни, а дългосрочно в бъдещето. Европейския съюз трябва да започне освен да слуша и да чува проблемите на националните държави. Защото маратонът не е само в това, къде е крайната цел. Маратонът е в това, как ще изминем пътя до крайната цел. Гордо, разумно, мъдро, с отношение към хората, с внимание и с задълбочена експертиза. Това е пътя. Този път създава устойчивост на нашата държава. Този път е сигурността за нашето бъдеще. Къде сме се насочили, ако България няма високи одобрени от обществото, постижими, измерими и реалистични цели? Нашите проблеми и несъгласия, солидарност и подкрепа по отношение на политиките на Европа трябва да бъдат дебатирани от хора, които могат и не се страхуват да казват не, когато отправеното предложение е в разрез с националния ни интерес. Борбата с корупцията, ясни правила на социалната игра, върховенството на закона, това са трите ключови фактора за създаването на уредена и просперираща държава, а добрите и достойни хора трябва да отстояват идеите, в които вярват. Ние имаме морален дълг и общо човешки дълг. Да изведем България на висотата на уважавана, ценена, партньорска държава, чийто човешки потенциал има волята и мъдростта да движи процесите в правилната посока. Единственият репер като правилен избор кого да посочим за националния парламент, кого да посочим за Европейския парламент, това е нашия вътрешен глас. Това е истината. Това е, което вътрешният ни глас казва, че е правилно и неправилно, вярно и невярно.
истинно и неистинно. Някога българите са гледали гордо към небето, ей там, към синевата, вперили в поглед с достоинство и стремеж. Духът на истинския българин не гледа ниско. Поробеният дух гледа ниско. Само дух, който не е поробен, гледа високо и гледа към свободата. Това е синя България. Това е свободата. Да живее България! Да живее силна и синя България! Благодаря ви, че ме посочихте за водач на листата за европейски депутати и съм щастлива, че мога да отстоявам тези ценности и идеали. Разбира се, ако ме посочите на европейската сцена, за да кажа, че аз истински и от сърце обичам България. И така, сега точно в 12